Според областния управител, фериботната връзка би създала едно голямо удобство за натоварения трафик през Дунав мост. Това е едно временно решение, но ефикасно и трябва да бъде взето спешно. В тази връзка аз ще имам среща с директора на пристанищна инфраструктура. Впоследствие ще изпратя писмо и до министъра на транспорта с оглед вземане на бързо решение от българска страна. Абсолютно съдействие ще ни окаже румънската страна, която също ще комуникира със своето правителство. Говоря за властите в Гюргево, за да може да се създаде възможност за изграждане на такава връзка. Борислав Българинов смята, че през заявена подкрепа и от двете страни, фериботната връзка между Русе и Гюргево може да заработи до 2 месеца. Потвърждавам това нещо, тъй като от румънска страна, аз, колкото знам и от българска страна, е на лице инфраструктура за ферибот. Ако трябва нещо да се направи, ще бъде направено, но чисто така чрез документи, разрешения и така нататък, мисля, че това е един разумен срок. Въпреки че фериботната връзка би разтоварила трафика от тежкотоварни автомобили между България и Румъния, реалното решение на проблема е втори мост над Дунава при Русе, смята Борислав Българинов. Според него това ще е от полза за цялата страна, както и за международната търговия. Пътникопотока от Близкия изток, от Турция, от Средиземноморието, което отива към Русия и към Централна Европа и също така и Западна Европа. Естественият му път, както е бил и преди време, така и сега е през град Русе. Нещо повече, тук до ден-два ще се срещна с областния управител на Велико Търново, споделил съм тази идея. Трябва да се съберем и на Габрово, и на Стара Загоре, и Хасково, разбира се, за да решим и заедно инициираме, че това е естественият път за движение на такива тежкотоварни автомобили. След като областните управители вземат общо решение за изграждане на нов мост на Дунава при Русе, ще го представят на правителството за предприемане на конкретни действия заедно с властите в Румъния.